Шакабуя! Все още ли мислите, че момичетата не са добри? Добре. Признавам, не съм бил прав. Да. Благодаря ти за пърженото пиле, Сойер. Не ме интересува, че е излъгал за службата си. Обожавам адмирала. Леле, не мога да повярвам. Това беше подло, подмолно и просто долно. Впечатлен съм. Аз съм впечатлена, че си намерил костюм на адмирала толкова бързо. Имам контакти. Софи, Какво, Нют? някой друг помагаше ли ви да ни изплашите? Не, само ние сме. Тогава кой е това? Това... Не може да е. Сайлас Потър! Добре. Това не беше Сайлас Потър. Кой направи номер? Не знам. Всички други са на разходката. Откъде да знаем, че не ни правите номер? Наистина, вижте, че сме по-оплашени от вас. Тоест, вижте колко сме оплашени всички. Този номер е твърде добър. Не са го измислили момчетата. Чакайте, Какво? може да си ти предателко? Да, ти беше двоен агент. Как можем да ти вярваме? Не мисля, че Бела има нещо общо с това. Тогава кой е? Сайлас Потър. Това е само страшна история. Не. Тренерът каза, че бил заключен много години. Аз намерих катинара. Това означава, че е излязъл. И иска отмъщение. Нют, ти наистина си луд. Така ли, Бела? Така ли? Да, Нют, ти си луд. Добре, хубаво. Не ми вярвайте. Но някой се опитва да ни изплаши или по-лошо. Не можем да седим и да си говорим. Трябва да направим нещо. Например? Ами, не съм експерт по ужасите, но мисля, че трябва да се разделим. Да. Много добре, така е, съгласен съм, да. Едните ще намерят начин да се обадят на родителите, а другите остават и барикадират вратата. Имам резервен телефон, ако братята ми пуснат моя в тоалетната. Отново. Сменила съм много телефони. Перфектно! Трой и Сойер да дойдат с теб. Аз, Бела и Пепър ще останем тук. В съблекалнята има фенерче, ако ви трябва. Мисля, че ще се оправим. Какви бяха тези викове? Сигурно е бил просто вятъра. Сещаш се този крещящ тексаски вятър. Ако някой е видял духа на Потър, не трябва ли да разследваме? Аз не знам. Ти отиди. Не командвам аз, ти отиди! Добри новини. Вече ти командваш, така че ти отиди. Добре, след като командвам, изпращам теб. Хубаво. Хайде никой да не ходи. Това е добро решение. Да бе, все така и някой ден ти ще командваш. Изглежда чисто. Нека проверя. Добре. Има ли някой? Добре. На чии родители да се обадим? Забрави родителите, обаждам се на ченгетата. Напълно забравих, че съм го приготвил. Толкова е страшно, че сам се оплаших. Го е? Не знам. Пише непознат.